Левски победи Литекс с 2-0 и нанесе първа шампионатна загуба на лидера този сезон. И двата отбора могат да имат претенции към съдийската тройка от Холандия, която допусна няколко фатални грешки. Головите възможности през първото полувреме почти липсваха, като все пак гостите бяха по-близо до попадение. В 11-та минута Янев получи пас от Цветков, но ударът му попадна право в ръцете на Пламен Илиев. В 41-та минута отново Янев се опита да притеснява вратаря на Левски, който обаче и този път отрази изстрела му. 2 минути преди почивката от Литекс поискаха дуспа, след като Мюлдър задържа Дока в наказателното поле на Левски, но реферът Петър Винко стана безмълвен. Втората част започна с натиск на домакините, за които пропуски направиха Милиев и Матондо. В 65-та минута Левски стигна до гол, който бе отменен несправедливо заради несъществуваща засада на Гара Дембеле. Футболистите на Ясен Петров продължиха да атакуват и именно Дембеле даде аванс на сините в 76-та минута. При паса на Грин към нападателя обаче останаха съмнения за засада. В самия край на двубоя Левски остана с 10 души след втория жълт картон на Веселин Минев. В 90-та минута домакините нанесоха втори удар след контратака, която започна от Дембеле, продължи през Дани Младенов и бе завършена от Йовов. Така Левски успя да намали аванса на Литекс на 5 точки, 4 кръга преди края на сезона.